Здравейте! Намираме се в Бояна, в комплекс с апартаменти, които се отдават под наем. И сега ще ви покажа този партерен апартамент с двор, с 2 спални. Газифицирана е сградата. Това е хола с кухненския бокс, откъдето се излиза на партерна голяма тераса. Има доста пространство тук. И това е терасата. Ако сте с домашни любимци или просто обичате тераси, това е едно много приятно предложение. Освен това, има и басейн в комплекса, който е много хубав за летните дни. Има една тоалетна с мивка, мокро помещение. И това е банята с душ кабина и с вана. Доста е просторна тази баня. Изцяло юки апартамента. Това е едната спалня. Може да се добави някаква мебел. И другата спалня. Всички излизат на този балкон. Тераса по-скоро. И то още веднъж ще завърша тук в хола, от този ъгъл, да видите площта на хола с кухненския бокс.